По повод продължаващите коментари и въпроси за това как се изгражда новата сграда на Gladstone 12, потърсихме още информация. В градския архитектурен ансамбъл на Пловдив предстои изграждането на нова сграда на мястото на оригиналния дом на пловдивския търговец Васил Коцоглу на Гладстон 12. Проектиран от чешкия архитект Йосиф Шнитер и построен през 1910 година. Инвеститор е бизнес дамата госпожа Вероника Иванова, оглавяваща фирма P-Building 2020 AD. А проектант на бъдещата сграда е известният пловдивски архитект Румяна Пройкова. В портфолиото на P-Building 2020 AD присъстват реставрациите на историческите сгради на Иван Вазов 33, Геме Димитров 28, Кирил и Методий 8 и Софроний Врачански 24, които експертите оценяват като отлични примери в градския архитектурен ансамбъл. Идейният проект на бъдещата сграда на Gladstone 12 е съгласуван от инвеститора P-Building 2020 AD с Министерство на културата и внесен в Пловдивския район Централен за допълване на строителното разрешение. Инвеститорът госпожа Вероника Иванова притежава съгласуван с НИНКН идеен проект, разрешение за строеж, становище, договор за археологическо наблюдение, както и разрешение за спасително археологическо проучване от Национален археологически институт с музей Българска академия на науките Съвет за теренни проучвания. Но до момента продължава да липсва допълнение на разрешението за строеж от страна на район Централен. Респективно инвеститорът продължава да губи средства и време. Настоящият проект е разработен въз основа на скица с виза за проектиране, издадена от главен архитект на район Централен, община Пловдив, от 7 юли 2020 за проучване и проектиране за възстановяване на сграда, недвижима културна ценност, категория от ансамблово значение, по архивни данни. Проектът се опира на материалите от предхождащо архитектурно заснемане с проект от 1918 година. Идеен проект, съгласуван от Министерството на културата от 6 март 2019 и последващо съгласувателно писмо за промяна от 12 февруари 2020 година. Цялостната проучвателна част, историческа справка, характеристика на сградата, типология, периоди на преустройства, съществуващо положение, както и фотодокументация, архивна и съвременна, са изложени в идейния проект. Проектът на P-Building 2020 AD за бъдещата сграда Verona Residence се придържа изцяло към архитектурно решение от предходната разработка, но конструктивната част се съобразява с новата виза за изграждане. Ново възстановяване на по-настоящем несъществуващата сграда, като се запазват оригиналните обемно-пространствени параметри и декоративната художествена пластика, като ще се възстанови архитектурния автентичен образ. Проектантският подход за възстановяване на фасадите се придържа към следните основни принципи. Ползване на автентичната техника на градеж, като в приложените детайли са дадени подробни указания за начина, по който следва да се възстановят фасадните стени, които ще бъдат с дебелината на оригиналните зидове, а именно 50 см. Градежът се извършва с плътни единични тукли. Възстановяване на дограмата в автентичния й вид. Дървена, двукатна, с характерни за епохата декоративни елементи и членения. Възстановяването ще се базира на снимков материал от намерени подобни автентични образци от същата епоха и съгласно приложените чертежи. Проектантският подход на P-Building 2020 AD се придържа също към заложеното в съгласувателния идеен проект възстановяване на всички декоративни пластични елементи. Плановата схема се запазва без промени спрямо одобрения идеен проект. За изграждането на бъдещата сграда ще се ползват разтвори, бои и продукти с химически състав, максимално близък до оригиналните разтвори на сградата. Инвестицията на P-Building 2020 AD е за 1200 квадратни метра жилищна площ. Бизнес дамата госпожа Вероника Иванова изглежда правилният човек за такава отговорна архитектурна реставрация в центъра на града. След успешно реализираните си проекти на възловите пловдивски локации Иван Вазов 33, Геме Димитров 28, Кирил и Методий 8 и Софроний Врачански 24, оценени подобаващо от граждани, гости на града и експерти. Проектантите и инвеститорът госпожа Вероника Иванова са уверени, че пловдивчани ще бъдат доволни да видят на Gladstone 12 една сграда максимално близка до автентичния вид на дома на Коцоглу.